Днес ще газим хора и ще блъскаме бордюри. Ватанабе. Джанти. Ватанабе. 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 За сега не видях проблем с скоростите. Оу, шит. Добре, но ще имам проблеми с спирането, изглежда. Не. Лош мустанг. Знам, че искаш да блъскаш хора, но запази сцепление. Дами и господа, здравейте и добре дошли в поредният епизод на Need for Speed 2015. Както виждате в момента, пред мен стои този невероятен Mustang Fox Body. Точно така, това е най-изключително популярна кола сред всички автомобилни ентусиасти. И това е главно заради нейният 5 литров V8 двигател, който се намерете тук, щоинг под този капак. Естествено, тя е със задно, като всеки един Mustang. Но, има и други неща, които допринасят за популярността на тази кола, като например нейният интересен вид, тъй като никой не бил преличил това на Mustang още от пръв поглед. И освен това, тя е сравнително лека, което я прави идеална платформа за pretty much всичко. Виждал съм дрифт коли на базата на Fox Body, виждал съм драг коли, изобщо всичко. Но днес смятам да направим един невероятен драг билд от нея. Та, нека започнем с важните неща. Като например визуалните подобрения, които ще намерим ето тук, щоинг. Естествено, както традицията повелява, ще започнем от боди китнята. Та, имаме ето този рейс кит, който изглежда невероятно, но понеже правим драг кола, а всички тези брони, сплитъри и допълнителни вентилации ще не пречат, тъй като те създават съпротивление, а ние не искаме съпротивление при един драг билд, ще оставим бодикита на страна и ще се занимаваме с другите подобрения. Като например тук имаме капаци, нека видим какви капаци имаме. Имаме щоинг, един леко повдигнат капак, който между другото изглежда интересно. Тук имаме изръзка в капака, за да изкараме тези два въздушни филтъра отгоре. Това честно казвам не изглежда никак зле, харесва ми. Ето тук естествено имаме драг стайл капака, който най-вероятно ще сложа на тази кола. Окей, нека сложим драг стайл капака. Та, нека пристъпим към следващата опция, която са фаровете. Нека щогнем ето тук и да видим каква фарове. Сериозно, имаме само едни фарове. Ето тези задрасканите с тиксо. Между другото, това изглежда интересно, нека ги сложим все пак. И нямаме предни брони, което е малко тъжно. Имаме ли канардовици? Да, имаме канарди, но те не ни трябва да днешния случай, но знаете ли какво ни трябва? Трябва на един тежък сплитър. Та нека видим кой е възможно най-добрият сплитър в този случай. Да, слагаме този сплитър, тъй като той е възможно най-нисък, което е добре, защото почти никакъв въздух няма да влиза под колата и нищо няма да ни надигне и да ни преметне през самата писта. Та следващата опция, която всъщност ще разгледаме, са калниците. Та нека видим какво имаме тук. Имаме тези фабрични калници на Ford, които изглеждат окей. Тук имаме издути калници. Това между другото не изглежда зле. И честно казано, снижава колата. Което е окей. Тук имаме още един вариант. Тези са доста по-грамадни между другото и изглеждат добре. Честно казано, ако правих нещо различно от драг билд, бих сложил именно тези калници. Не бих прибързал с бодикита, тъй като той е гигантически. Но тук имаме още нещо. Момент. Защо имаме два сток калника? Добре, тук има нещо, което не забелязвам. Добре. Това е интересно. Та имаме два сток калника, за един трябва да платя $520, а един не. Скамази и долни. Та, да прегледаме всички огледала. Тук имаме нашите стандартни огледала. Имаме огледала изнесени на калниците, които честно казвам не изгледат зле. Но смятам да оставя или фабричните, или нека сложим с тези. Без това последно време го правим на почти всяка колата. Нека този Mustang Fox Body не бъде изключение. Естествено да преминем към следващата опция, която са праговете. Та, нека видим какво имаме тук. Това е фабричният ни праг, тук имаме нещо подобно на предната броня и това е единствената ни опция. Чудя се дали да я слагам, честно казано, тъй като самите прагове не са кой знае колко важни при една драг кола. Само създават допълнително съпротивление. Знаете ли какво? Нека не ги слагаме. Нека не ги слагаме към момента, но тук искам да променя малко самите задни калници. Та, какво променяло с това нещо? Точно пред задния калник има нещо, което тази опция маха.
естествено имаме раздутите калници и всички работи. Та между другото, тук за задницата смятам да използвам ето тези раздути калници, тъй като тук искаме да поберем възможно най-грамадните задни колела на тази кола и за целта ни е нужно малко място. Ха, да забелязах, че имаме и задни стълпове, каква е изненада. Нека видим какви са те, предполагам, да. LED стълпове. Честно казвам, не изглеждат зле и ме е интересно как ще изглеждат навън. Та нека ги сложим и... О, да. Изглеждат много интересно. Затъмнени стопва на тази кола. Това може и да изглежда интересно, но тук имаме ауспух. Само единичен ауспух. What? Аха, естествено, двоене. Добре, на него ще спрем малко по-късно, но първо нека разгледаме какви дифузиори имаме тук. Имаме нашите стандартни дифузиори. Честно казано, все още не знам дали искам да слагам дифузиор. По-скоро не. Въпреки, че честно казано и дифузиора е хубаво нещо за драг колата, тъй като той не създава чак толкова съпротивление. Там работите работят по малко по-различен начин, но ето тук имаме ауспуси. Кой ауспух да си избера? Честно казвам, тези закривените надолу ми харесват. Имаме тези тринчове на крайници, имаме двойни тръби, които изглеждат много интересно между другото на тази кола. Мисля, че ще подхождат идеално на един дрифт билд. Естествено, тук имаме карбонови ауспуси, имаме двойни закривени тръби и естествено същите тринчови раути, двойни прави тръби. Честно казано, нещо в тези двойни прави тръби ми харесва. Не съм сигурен дали искам тези тринчови на крайници или правите тръби. Нека разгледаме и двата избора, тъй като мисля, че... Окей, в момента наистина не знаю коя опция да избера. Честно казано и двете изглеждат добре, но по-скоро ето тези. Да, нека сложим ето тези тринчови на крайници. Та, сега нека преминем към следващата опция и да видим какви тринк лидовици имаме ето тук. Та, имаме само един май. Сериозно, това ли е опцията? Мах само емблемата. Окей, нека я махнем да изглежда още по-слипари. Това е излишно тегло все пак. Нека махнем всички емблеми и работи, от които нямаме нужда. Но, дойде време за пейките. Нека видим какви пейковици имаме ето тук. Това е нашия фабричен спойлер. Тук имаме Holy Stoinks Ray Style Wing. Това нещо изглежда интересно. Да, тук имаме нашите нормални кармонови спойлеровици и всякакви работи. Найс ван. Да, това определено ми харесва. Този спойлер изглежда доста интересно. И това са нашите два драг спойлера. Ето този DuckTale и е това нещо, което аз естествено слагам на колата. Просто някак. И знаете ли какво? Нека сложим една дифузиоровица. Ще сложим ето този дифузиор ето тук. Штоинк. И просто погледнете задницата на тази кола. Това нещо изглежда много, много злобно. Но, време е да се поиграем малко с тенсия. Между другото, не съм сигурен за тиксото. После ще видим дали искам да го запазя. Но нека изкараме задните гуми настрани. И също така искам да прибера малко предните. Всъщност не можем, но... може да добавим малко кембъровица на предните. Ето така, штоинг. И това нещо започва да изглежда добре. Естествено, променихме задния номер и с това мисля, че покрихме всички опции за подобрение под тази кола. Но между другото, все още не съм сигурен за ауспусите, тъй като и тези двойните прави тръби изглеждат добре. Нека да се довъртим веднъж около колата и да видя коя опция наистина. Те определено двойните прави тръби изглеждат доста по-добре на тази кола и смятам да ги задържа. Но, с изключение на това, мисля, че покрихме абсолютно всички опции за подобрение под този автомобил. Между другото, стана ни само едно нещо. Да изберем хубави и красавни драг джанти ето тук за задницата. И после, естествено, друг чифт за предницата. Но, кои джанти биха подхождали на тази кола? Та, между другото, тези не са никак лош избор. Но, по-скоро имам нещо предвид, а именно тези Workmeister-и CR-01. Вижте колко са дебелите, holy stoinks. Това е вероятно най-дебелата джанта и да, това определено изглежда като драгома, просто погледнете. Това прилича на някоя тежка сликовица. И между другото, естествено, нека сложим надписани гуми, поне на задницата. О, това нещо започва да изглежда уникално, просто погледнете на... Нямам думи. Единствено, ако имаше начин как да направим задните гуми по-дебели, това ще е много добре, тъй като
това нещо не изглежда като драг, широка драг гума, честно казано. Искам нещо, което да е широко, колкото половината кола. Но, дойде време да изберем различни джанти за предницата и тук естествено искаме възможно най-лекото нещо, да нека изберем нещо подходящо. Между другото и ето тези латанабе джанти, латанабе, джанти не са никак лоши. Да, това нещо започва да изглежда феноменално, просто вижте тази кола. И между другото избрах джанти за предницата, избрах ето тези RTR-овици, които между другото смятам да оставя и предните и задните джанти хромирани, тъй като смятам, че те изглеждат доста добре по начина, по който са в момента. Но смятам да променя боята на самата кола. Та, синьо, това синьо честно казано ми харесва изключително много и между другото промених задните стопове. Не съм сигурен за задните стопове, дали искам LED стоповете, въпреки че ме е интересно как светят или тези фабричните. От двата вида определено фабричните изглеждат доста по-добре. Изглеждат някакси малко странно, но същевременно доста добре. Тиксто от фаровете не мисля, че подхожда на тази кола. Останаха някои неща, които може да направим, като например да променем предните спирачки, тъй като в момента имаме фабричните спирачки, които честно казвам не мисля, че ще спрат тази кола. И с това смятам да ги променя. Смятам да сложа примерно или едни стоп тековици, или едни уиллоди. Примерно ето тези уиллодня. Или пак не, нека сложим тези Endless-и, тези двубутални Endless-и с този Grooved спирачен диск с нарези по него. Естествено, следващото нещо, което ще променим са задните спирачки, искаме същите Endless-и ето там, въпреки че колебах се дали да не сложа и ето тези сивите спирачки. Честно казвам, те не изглеждат зле и дори в някои случаи изглеждат малко по-добре, но нека оставим тези сините, нека колата е изцяло синя. Смятам, че по този начин изглежда доста добре. И с това мисля, че сме готови с всички визуални подобрения. С това нека продължим с перформанте подобренията. С всички перформанс подобрения, за да видим каква мощност ще изцедим от този V8 двигател. 260 конски сили от 5 литра от V8 двигател. What? Сериозно. Да, нека не забравяме, че колата все пак е правена от 79-та, така че да, нормално е, като всеки V8 от 80-те. Но между другото 0 до 100 става за 5,7 секунди, това не е никак зле, четвърт милата става за 14 секунди, естествено. Четвърт милата е доста бавничка, но за 260 км е нормално, 14,23 секунди при номинална скорост от 165 км в час. И максимална скорост от 231 км в час. Та, нека се залагаме с перформанс подобренията. Естествено, започваме с филтъровицата. Слагаме тежък филтър, слагаме интеркулер на все още несъществуващата ни турбина, но смятам да сложа L-Turbo, защото все пак това е драг кола. Въпреки че и Supercharger не би било никак зле, ще видим всъщност според четвърт милата кое ще е по-добре. Но смятам, че за топ-енда ще е доста по-добре, ако имаме турбо. Затова ще го оставим най-накрая. Естествено, електрическата система, сложим Multispark Ignition ECU. Естествено, искаме Standalone ECU. Та между другото, този V8 ще звучи уникално с тези валове. Ще има супер, супер тежък айдъл. Ще грукти направо. Естествено, колектори, титаниеви колектори, защо пък не. И изпускателна система. Естествено, права тръба for the win. Всъщност това е по-добре от права тръба, това е Full Race Exhaust, т.е. много широка права тръба, предполагам. Следващата опция, между другото, майко ми, вече сме на 700 коня без турбото. Имам максимална скорост от 376 км в час, ускорение от 0 до 100 за 2,9 секунди. Окей, нека променим трансмисията и това 2,5 секунди на кола се задно. Дейм, естествено слагаме нитровица, ще променим окачването. Ще сложим напълно регулируем диференциал. Също така ще сложим грипави гуми, най-грипавите гуми, защото искаме сцепление. Спирачки, естествено, нека ги апгрейдем, нищо не ни коства, въпреки че... Честно казано, няма къде да спираме. Имаме си една права, окей, нека вече ги купих, така че все едно. Нямаше нужда от ръчна спирачка, но sway barове искам. И дойде време за Летурбото. Нека видим как ще промени самото нещо. Да, първото турбо индига на 875 конски сили. Четвърт място за 9,63
секунди, при номинална скорост от 247 км в час 0 до 100 за 2,4 секунди. Нека видим как ще промени самото нещо последното турбо. Ле-ле-ле-ле. 1083 конски сили. Четвърт мил става за 9,2 секунди при номинална скорост от 263 км в час. Това не е никъде зле. Тук между другото има голяма разлика между турботата. Мисля, че ще е най-добре, ако си изберем D-style турбото, тъй като виждаме четвърт милята тук става за 265 км в час. Това е най-високата скорост. Но пък имаме... Да, то при всички турбини имаме минус 3 км в час максимална скорост, което... Не знам, мисля, че от скоростите, но... Да, нека сложим D-style турбото или всъщност може да си изберем или... Имаме... Моля? Имаме... What? Две D-style турбота, едното ще е безплатно изглежда, така че... Нека го вземем, защо пък не? Та, в момента колата не развива 1083 конски сили и майко ме, това ще е едно чудовище, ле-ле-ле. Нека го настроим и нямам търпение, просто да отидем на писта. Естествено, налягането на предните гуми, като всяка една Дракула, слагаме на повече. Задните ще са с доста по-малко, за да имаме сцепление. Другото нещо, което искам да променя, стиринг респонса. Искам по-малък стиринг респонс. Добре, нека дигнем малко стиринг рейнджа и брейкинг дрифт асиста, те всичките асисти. Защо пък искам ли ги, честно казано? Нека изключим асистите. Интересно ми е просто какво ще стане, ако нямаме асисти. Ако се върти много с тези 1083 коня, тогава да, ще ги включа. Ланч контрол, естествено искаме го. Диференциала го слагаме изцяло на заключен. Или не, нека не го сложим изцяло на заключен, примерно ето тук. Добре, нека сложим малко downforce все пак да имаме. Примерно, толкова или толкова, окей, нека сложим толкова downforce. Другото нещо, което искаме, шпирачките не смятам да ги пипам. Та, между другото, spring stiffness, колко да ствърди пружините. Тук има една уловка, тъй като не може да си регулираме отделно предните и задните пружини, което е лошо, кофти. Но смятам да не ги слагам изцяло на стив, нито изцяло на... Всъщност ще ги променим, примерно ще ги сложим ето тук. Тъй като искаме предницата да е по-мека, тя да се вдигне, а задните пружини да са доста по-твърди, за да могат да поемат този натиск и това да допренесе за самото сцепление, за да може да направим един прекрасен ланч и да не въртим 10 000 години задните колела. Та свои баровете ще ги сложим най-де по-към стив, примерно ето тук, тъй като да, това е важно. Другото нещо, което искам, нитрото е изключително важно в този случай. Какво да направим точно с нитрото? Там имаме няколко варианта. Единият е да го сложим изцяло на power, другия на duration. Но смятам да го дръпна малко повече към duration, тъй като имаме 1083 коня и искаме нитро почти през целия път. Тъй като очаквам тук да имаме доста дълга скорост. Би трябвало да е 6-та. Или не зная, ако имаме по-висока скорост. И с това мисля, че нашата кола е готова. Така че, нека излезем навън и да я чуем как звучи. Окей, дами и господа, вече се намерим пред гаража и имаме една лоша новина. Нека запалим тази пущина. Искам да погледнете това. Оборотомера не стига до 5000 оборота. И знаете ли кое е още по-тъжно? Ще стигаме едва до 4700 оборота. Има дизели, които са способни да развият повече обороти в минута, ле-ле-ле-ле. Добре, нека се пак да дойдем ето тук в тунела и да чуем това нещо. Защото не проверих дали има някакъв тежък айдлинг, е така да бучи при ниските обороти, но... Не. Това е тъжно. Това е много-много тъжно. Очаках доста повече от... тази кола от към звуци. Но хей, нека се пак да чуем как звучи тази кола. Ме,
как да звучат 4700 на оборота? Сигурно си има хубав болов, но... Оттам насетне нещата са малко мех. Защото... Несна, смисъл, докато дадем газ и веднага да дадем прекъсвач. Но нека се пак да видим как се представя тази кола. За целта ще дойда ето тук Штоинг от сам. О, това нещо, това нещо взима толкова трудно. Предполагаме заради самите настройки. Вижте колко ни е меко качването всъщност. Ако спрете тук и рязко ускоря, вижте как кляка. Мога да го кажа от ето тук Штоинг. Вижте колко много движение има, смисъл. Това се казва то меко качване. Та, нека скачим ето тук на този главния път. Ето така, Штоинг. О, защото малко по-напред има една права и вече успяхме да отделим мустанговицата. Но ми е интересно колко бързо ускорява това нещо и целта. Нека му дадем The Full Enchilada ето тук. Rolling Start след 3, 2, 1. Това нещо определено ускорява. Определено е доста бързичко и честно казано, за сега не видях проблем с скоростите, о, шит. Добре, но ще имам проблеми с спирането изглежда, но честно казано не се тревожа много за това, тъй като вижте ето тук какво става. Драги вентовицата ни е сравнително права, от ето тук, чак до ето тук Штоинг, имаме почти прав участък. Имаме един завой, който честно казвам малко ме притеснява. Дали ще може да го вземем при висока скорост, но има само един начин да разберем. Окей, дами и господа, вече се намираме пред спитата на унията и нека да ми кажете се представи нашият Ford Mustang Focus Body ето тук на този драген ед, срещу какво ще се тезаваме. Marcielago SV. Мисля, че ще го унищожим просто. Та, нека направим един хубав бърнаут, който ще е малко трики. Добре, не успяваме да направим перфект бърнаут, но good все пак не е чак толкова зле. И аз си мисля, че ако направим перфект бърнаут, когато ударим прекъсвач, сме точно в правилните обороти. О, това ще е малко трудно. Окей, перфект ланч. Въртим гуми. Добре, вече на четвъртата имаме доста стабилно сцепление. Така, наближаваме завоя, който ме притеснява. Нека превключим малко по-рано. О, дрифтерионе. Добре, успяваме да се съдържим. 330 км в час гледаме тунела. Holy Stoinx, това честно казвам е малко бързо. Не малко, ами доста бързо. 7 скорости, ай, ударих се. Развалихме времето, но все пак 28,6 секунди. Това не е никак зле. Това не е никак зле. Добре, 28,7 секунди. Но ако не се бяхме удряли, може би някъде около 28-27 секунди щяха да са ни в кърпа вързани. Това значи само едно нещо. Нека рестартираме този евент и да се пробваме отново. Штоинг! Време за втори опит. Нека видим какво ще направим с нашата мустангня този път. Този път ще се състезаваме срещу Идорикън. Окей, той просто е някакъв състезанието. Аз мисля, че ще го изпреварим с два пъти разстоянието на самата писта. Но, нека направим един хубав бърнаут този път. Окей, това е перфектен бърнаут и почти да прекъсва, че сме в правилните обороти. Трябва да го мачнем някъде между 3 и 4 хиляди. Окей. Добре, забавих се с самия лонч. Късна реакция. Пета скорост. Штоинг имаме доста стабилно. 270-280 км в час. Влязохме в самия тунел. Окей, тук лошия завой. Продължаваме. Тук вече колата е доста нестабилна. Ле-ле-ле-ле. Добре, просто по едно време това нещо губи всякакъв контрол. Мъчи се да го възстановя. Вижте какво става просто. Ле-ле-ле-ле. Това нещо е толкова трики за управление. Просто нямам думи. Този път се справихме даже още по-зле. 28,9 секунди. Трети опит, няма с този път да не се блъскам, защото ако се блъснем още един път и се разваля времето, ще рече да много тежко. Но, ето нашата Fox Bunny-евица. Окей, този път сме срещу модифициран Юрикан. Holy Stoinx, това нещо има 5000 спойлера, майко мила. Добре, нека този път направим един perfect burnout. Ето така. Окей, нека влезем в правилните обороти. Добре, този път реагирах малко по-бързо. Може би самата реакция ни отнела доста от времето. Не съм сигурен с колко точно съм се забавил. Това мога да го проверя, когато обработвам самия клип. Но, о, Штоинг! Моля се, запази някакво сцепление. Окей, прекъсвач. Съдма скорост. Сега тук ще надърнем нитровицата. Ле-ле-ле-ле, това нещо как подскача. Наляво надясно, просто няма милост. Финишираме на 28,5 секунди, нещо такова видях.
Толкова ли са? И 65. Това е най-доброто време за сега, честно казано, но все пак не е чак толкова добре. Очаквах доста повече от тази количка за 1083 коня и сравнително леко купе. Но 28,65 секунди пак не са кой знае колко зле. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да направите. Преплеснете този лайк бутон. Също така не забравяйте да се абонирате. И за вас ще се видим следващия път. Чао!